представим тематика и неговия произход. Ако сте чули каква е историята на днешните тематици, в следващите редове ще представим тази информация и може би някои от тях ще се сторят доста странни и нелогични или интересни, може би, зависи. Оставате на вас да прецените какво точно ще решите. И един от най-интересните решения за спестяване от горещините, за спестяване от горещините, това са римляните с така интересна идея, складирате с сняг в дворците си. И как обаче са успявали да го задържат през цялата година, това на нас не е известно и може би на никой не му е известно все още. И така, подобна била идеята на арабския халиф Ал-Махди, който използвал летни блокове, за да се прибори с шейхите в летните месеци. От друга страна, персите били по-иновативни, те строили своите домове като върху покривната им част изработвали нещо като голяма фурния, която да завърта въздушните маси, така че по нея да слиза само охладения въздух, с което успявали да достигнат желаната температура. Хитро, нали? И така в началото на 20 век Уилис Келиер създава първата електрическа система за вентилация, която се използва от една печатница в Бруклин. Всъщност уредът, който е изработил, служил по-скоро за пречистване на въздуха, отколкото за охлаждане и по-скоро да намали влагата в самото помещение. А през 1924 година стигнали до извода, че с нейна помощ би могла да се контролира температурата. Един щастлив ден системата за вентилация на Келиер била инсталирана в магазин в Детройт. Това било огромно събитие, изобретението донесло на собственика му чуден успех. Там са инсталирали още две системи, които били изключително големи, но много шумни. Малко по-късно Келиер напусна компанията и създава собствена такава. Последва и потенции на новия му компресор. Днешният компресор за хладилния агент, като по това време използвал амоняка. Изобретението му станало толкова известно, че започнали да инсталират системата в големи кинозали и така по-големи помещения за комфорт на потребители. Няколко години след това бил създаден и домашния телевизор. Познават от тогава, днес, но съвсем по други по друга система и по този начин опознаваме и днес математика. Той обаче бил много шумен и тези математици били всъщност за най-богатите хора, защото тогава не са могли да се позволят такова нещо. А през 1932 година Келиер отново проявил иновативност, като се възползва от изобретени от Томас Никли, така наречени днешни